Добро утро, Бургас! На 2 май започва сутрешния блок, започва и новата работна седмица с един ден по-късно заради почивния 1 май, изпъстрен с манифестации вчера, пълен с носталгия по миналото, лично за мен изключително странна и неразбираема, но явно за някои други хора единственото спасение в пък днешната безнадежност, в която живеем. Ще ни дадат ли надежда от правителството днес? Очакваме, т.е. от новото правителство, което очакваме, кои ще бъдат министрите. Вече се коментират отдавна имената. Бойко Борисов, който със сигурност ще бъде премиер в това правителство, ще обяви имената и на своите министри. Поне така се надяваме и така обещаха преди поредицата почивни дни. Иначе в студиото очакваме Алберта Алкалай и Елка Василева. Те ще ни представят резултатите от един изключително интересен ученически литературен конкурс. Бяха връчени наградите. Наистина събитието се превърна в истински празник на таланта на българските деца и ученици, които се включиха в този конкурс. Темите от печата след малко. Сега по-важното от новините до този час на деня. Започвам с световна новина. Високопоставен представител на президентската администрация в Съединените американски щати заяви, че президентът Доналд Тръмп в телефонния си разговор с руския държавен глава Владимир Путин вероятно обсъжда конфликта в Сирия. Според график от Белия дом, разговорът между двамата лидери ще бъде проведен в 19 часа и 20 минути българско време днес. Очакват се важни новини, които ще бележат развитието на изключително дългия, вече дългогодишен и тежък конфликт в Сирия. От Бургас един инцидент. Образа на комунистическия лидер Георги Димитров, много от младите хора дори не знаят кой е той, се появи на паметника на жертвите от комунистическия режим в Бургас, който пък беше открит наскоро. Ликът на вожда на комунистите е изрисуван с черен спрей, като под него на надпис на английски език, превърнал се в крилата фраза от филма «Терминатор» с Арнолд Шварценегер, «I'll be back» или «Ще се завърна», т.е. очаква се Георги Димитров да се завърне, а може би повода е, пак казвам, манифестациите по случай 1 май, които бяха проведени вчера. Неизвестният художник явно не случайно е подбрал деня на своето творение, 1 май, когато традиционно БСП провежда своето шествие по повод Деня на труда и Международната работническа солидарност. Срещу вандалски акт веднага скочиха от местната организация на СДС. Оттам призоваха за незабавна реакция от страна на институциите с настояване полиция и прокуратура в най-кратък срок да открият автора, който е осквернил паметника. Самия паметник беше дълго изстрадан и с дълги преговори, крайна сметка, стана реалност. Беше построен. 23 жертви на трафик с цел сексуална експлоатация са потърсили помощ в Бургас през 2016 година. Най-често те са били принуждавани да проституират в Западна Европа. Вижте още. Жените попадат в капана на трафикантите по схемата емоционално обвързване. Млади мъже подлъгват своите жертви с това, че искат сериозна връзка с тях. Най-разпространение, защото на практика ти не правиш никаква инвестиция. Ти прави само запознаваш се с момичето, оказваш специално внимание, караш да се чувства харесвана, ценна, обичана. Обикновено те знаят към какви момичета да се насочат, които имат по-ниско самочувствие или са от проблемни семейства и там контакта с родителите е по-слаб. Момичетата са 14-15 годишни, те са българки и влюбени в ромски сводници. Попаднали веднъж в капана на сводниците, младите момичета биват принуждавани да проституират. Често дори биват извеждани и извън граница. Когато са непълнолетни, най-често в България, след навършване на 18 години,
вече биват извеждани в чужбина. Да, най-често в Германия, Холандия, в Франция, в Полша, Кипър. В Бургас вече работят два приюта за жертвите на трафик. Там пострадалите получават здравни и социални услуги, които им помагат да се върнат към нормалният си начин на живот. Днес е последния срок, в който може да бъде платен с 5% отстъпка данъка върху годишния си доход. Това припомнят от НАП. Днес е последния ден за физически лица. Срока за подаване на данъчна декларация и плащане на налога изтича на 2 май. Всеки, който подаде декларацията си онлайн до днес, обаче ще може да намали данъка си с 5%, като отстъпката не може да надвишава 1000 лева. Допълнително условие е физическите лица да нямат подлежащи на принудително изпълнение и вземане публични задължения. Днес изтича и срока за подаване на годишната декларация за облагане с корпоративен данък. Такива декларации са длъжни да подават и фирмите, които не са осъществявали дейност през изминалата година. Глобите за неподаване на корпоративна декларация започват от 500 лева за юридическо лице и 200 лева за съответно управителя на фирмата. Отново повтарям, последен ден, в който физическите лица могат да ползват и 5% отстъпка за данъка върху годишния си доход, върху недвижимо имущество, местни данъци и такси също изтича днес срока. Младежкият културен център Бургас ще се превърне в една своеобразна културна информационна платформа за младежи, подкрепяйки 8-то издание на Европейската седмица на младежта. Това съобщават от общината, а седмицата започва утре, от 3 до 7 май ще протече тя. Вижте подробности. В продължение на 5 дни културните организации и школи от Младежки културен център ще се представят по един нетрадиционен начин, провокиращ и позволяващ участието на публиката. Програмата предвижда провеждане на караоке партии, фолклорни танцови и уоркшопове за рисуване. Тренировки по най-нашумелият аеробен спорт – Канго Джъмпс. В младежката седмица ще се проведе и информационна кампания «Бургас обича младите», която цели да насърчи сътрудничеството между младите хора в града и активността им при вземането на решения и реализация на съвместни проекти. Младежки червен кръст Бургас също се присъединява към отбелязването на Европейската седмица на младежта, като за целта предоставя пред широката публика информация за дейността на младежката им организация и младежкият им авариен екип. Екипът на Сдружение Усмивка организира за трета поредна година кампанията под надслов «Подари усмивка на абитуриент», съобщават оттам. Нейната цел е да се набират официални туалети, аксесуари, парфюми, обувки, дрехи за момичета и момчета. Вместо да събират прах и да пречат в гардероба, може да им вдъхнеш втори живот, като ги дариш на някой, който ще си създаде спомени с тях. Винаги ще се намери някой с твоите размери и с малко корекции, ще се вмести в дрехите, които ще бъдат предоставени на младежи и девойки от социално слаби семейства или защитени жилища в Бургас, припомнят от Сдружение Усмивка. Дарения ще се събират всеки ден от понеделник до петък от 8 до 17 часа на улица Янко Комитов 4 в Бургас до 20 май. Освен дрехи ще са нужни официално мъжки и дамски обувки, дамски бижута, парфюми, чанти, аксесуари. Всичко събрано ще бъде дарено на зрелостниците на официална церемония преди старта на абитуриентските балове, а подготовката вече е в разгара си. Останете с нас, сега продължаваме с прегледа на печата, веднага след което очакваме гостите ни в студио тази сутрин. Алберта Алкалай и Елка Василева ще бъдат тук с резултатите и награждаването от Национален ученически литературен конкурс. Добро утро, Бургас! Продължава с прегледа на печата от 2 май, вторник, Черноморски фар. Както вече разбрахте от новините, изтичат сроковете за подаване на данъчни декларации, за плащане на данъци. Вирус от името на НАП по този повод атакува отново. Плаши с глоби.
В края на кампанията на НАП четем от Черноморски фар за приемане на данъчните декларации. В почивните дни отново плъзна вирус, който е изпращан от странен имейл адрес, така че внимавайте. Имейл адреса е at@standardmac.co.jp. И в текста се казва: Национална агенция по приходите НАП напомня за промени в регламента и периодите за подаване на декларации. Необходимо е да се запознаете с нововведенията с цел спазване на всички срокове. И вие тръгвате да се запознавате най-почтено и коректно, и в този момент вируса ви атакува. Какво представлява самия вирус, можете да прочетете от вътрешната трета страница на Черноморски фар, а там може да намерим и други теми, като модерна система за видеонаблюдение следи риска от наводнения в областта и общината. Община Бургас представи нова модерна система за следене на риска от наводнения. Ивайло Трендафилов от проекта Интегрирано управление на риска от наводнения заяви, че програмата е започнала през зимата на 2016 година. Той обясни, че в рамките на няколко месеца е изградена широко обхватна система от станции, която измерва нивото на водите и скоростта на покачване. Системата има доста полезни функции, четем от Черноморски фар, като, например, за всяка една станция са определени критични нива. Преминаването им означава, че има опасност в дадения участък от наводнение, и тогава системата автоматично изпраща SMS-и до определените отговорни лица. Дано не се налага, въпреки тази модерна система. Повдигнах обвинение на шестима каналджии от Средец и Карнобат, четем друга тема от втора страница на Черноморски фар. Районната прокуратура в Средец повдигна обвинение на шестима души, които са прекарвали каналджии. Седем граждани тук в случая, Ирак, Афганистан са страните, от които идват. Те са задържани при проведена под надзора на прокуратурата специализирана полицейска акция. А ето го тук и осквърнения паметник на жертвите на комунизма. Изстрадан много от СДС Бургас. Дълги години се бориха да го има този малък монумент. Сега е осквърнен с комунистическия лидер от миналото. Неизвестни вандали са изрисували с черен спрей лика на комунистическия лидер Георги Димитров. Четем и от Черноморски фар. Връщам се на първа страница, за да видим какво още. Приказни сюжети превзеха флората. Вече сте разгледали новото цветно изложение, което беше открито официално. И там можете да намерите наистина интересни неща, освен атракции. Разбира се, да си закупите необходимо оборудване, торове и различни видове цветя. В Лозенец избраха жена за кмет на пета страница. В политиката също на пета партия Възраждане стъпи в Бургас. А с шествие Тъпън и Гайди социалистите отбелязаха Международния ден на труда по традиция, както на всеки 1 май. Деня на труда. Това е от Черноморски фар. Сега продължавам към труд. 4-5 звездните бази по Северното Черноморие са заети за юли и август, информира трудовия вестник и уточнява: Скъпото море изкупено до края на сезона. Хотели на първа линия Слънчев бряг спряха записванията. Край Варна чакат германци, край Бургас французи и поляци. Луксозните хотели с 4 и 5 звезди по Северното Черноморие вече са 100% заети за юли и август. На юг базите на първа линия спряха записванията в Слънчев бряг. Заради напрежението в Турция и Египет, заможни чужди туристи вече избягват напълно двете дестинации. А това се отразява на ранните записвания за лято 2017 в България. Цените на нощувките за първа линия на база All Inclusive са средно по 90-100 евро на човек, а на хотелите по-далеч от морето по 35-40 евро на човек. На вътрешната 15-та страница ще прочетете още тенденции.
още тенденции и за това къде все още може да се намерят места. Тук позиция, която всъщност акцентират и в всички вестници, а именно очакваното правителство, което трябва да ни представя днес. В случая обаче е обърнат поглед към отиващото си правителство на Огнян Герджиков, което е наречено от Георги Бойков служебно безумие. Какво ще отчете днес служебния премиер Огнян Герджиков по време на отчета на свършеното от временната власт? Пита Георги Бойков, страница 2, отговаря много обширно. Ако всичко беше нормално, изказването на Герджиков трябва да е от няколко изречения. В тях той трябва да обясни, че осигурил провеждането на предсрочните избори и оставя една стабилна държава. Огнян Герджиков бе поредния временен премиер, обаче, който управлява така, сякаш ще остане на поста поне 4 години. Бяха писани стратегии до 2000 и не знам си коя година. Имаше уволнение на политическо и експертно ниво. Така че, както много други неща у нас, и служебните правителства не покриват критериите за нормалност, а по-скоро тези за лудост. Казва Георги Бойков на страниците на вестник Труд. Българското подразделение на руския рокерски клуб Нощните вълци се беше събрало около паметника на Съветската армия. Нощни вълци в София. Протест срещу Путин посрещна рокерите, подкрепящи руския президент. Още 1 май отново ни раздели на червени, бежови, резедави и какви ли още не. Не знам всъщност по каква причина този празник в България се приема повече като червен, като всъщност той е тръгнал от щатите, от съвсем други посоки и касае правата на работниците. За мен всъщност най-важното беше конференцията на синдикатите и отново повдигнатия въпрос за мизерните български заплати. Никъде не виждам тук заглавие за това, че за пореден път от синдикатите настояват за поне 150 лева масово увеличение на заплатите, независимо в кой бранш, независимо в кой сектор, държавен или частен, просто за тях това е жизнено важно и необходимо. Жизнено важно не само за хората, но и за тази нещастна държава, която продължава да бъде на дъното на Европейския съюз. Стандарт 3 мига за първия парад на Радев. Знаете, става въпрос за 6 май, Гергьов ден. 800 бойци ще набиват крак, обаче без танкове и бойни машини на 6 май. Президента обича да лети. 3 самолета МиГ-29 ще закрият първия Гергьов денски парад на президента Румен Радев, който ще се приеме като върховен главнокомандващ от него. При това изтребителите ще дойдат от авиобазата в граф Игнатиево, където настоящия президент служи от 1999 година, а от 2005 до 2009 година е неин командир. Тази година армейският парад на 6 май в столицата ще се командва от генерал-майор Цанко Стойков. Празничен марш, вертолет Ми-17 с националния флаг, ескортиран пък от 2 вертолета Кугър, всички от авиобаза Крумово. Изобщо разбираемо е, акцентирано е върху авиоатракциите от въздушния ас. На първо място той си остава такъв, наистина виртуозен летец е нашия президент Румен Радев. Ще видим какъв президент ще бъде, тъй като за сега той все още е нов президент. Борисов казва утре министрите, всъщност говореше се, че днес трябва, но пък нали, все още те се възстановяват от почивните дни, не са се активизирали, така да се каже, не се е завъртяла машината. Та утре очакваме да бъдат казани имената на министрите. Патриотите ще отговарят за икономиката, екологията и отбраната, а преговори до последно за туризма. Валерий Симеонов, който беше спряган, че ще оглави енергетиката, всъщност остава министър без портфел, т.е. без министерство, но пък вице-премиер.
Но, разбира се, това е непотвърдена за сега информация. Дончев, Симеонов, Павлова и Захариева най-вероятно отново ще бъдат вице-премиери. Лиляна Павлова, разбира се, няма да й попречи това, че се опитаха да очернят името й относно един скъп дамски аксесуар, а именно чантите, към които тя имала слабост. Нейните били само на Прада, Долче, Габана, Версаче и каквито се сетите там, Луис Вютон, най-скъпите марки. А тя беше обвинена всъщност от пиарката на Корнелия Нинова за това, че една от чантите й струвала повече, отколкото нейния автомобил. На пиарката, разбира се, не на Корнелия Нинова. Та пиарката карала автомобил по-евтин от чантите на Лиляна Павлова. Вижте за какви компромати става въпрос. Всеки шести работил на 1 май, четем още от тук. Завършвам обаче с снимката от Деня на труда във Франция. Да, и във Франция, и в цяла Европа се отбелязва Деня на труда, но не с червени манифестации, а ето по този начин. Протести и сблъсъци на работещите, на така наречената работническа класа, с полицията, белязаха Деня на труда във Франция. Хиляди демонстрираха срещу крайно десния кандидат за президент Марин Лю Пен, която ще се яви на балотажа следващата неделя. У нас пък 1 май, както разбрахте, беше отбелязан с тъпани и гайди и с рисуване на Георги Димитров насам натам. Шествията бяха организирани от БСП на страница 4 и 19. Вижте още. US дипломат щял да помирява Македония и Макрон плаши с Фрекзит. След Брекзит може да последва и Фрекзит, т.е. произлиза от Франция, която също може да напусне Европейския съюз. Много пъти сме коментирали, всъщност, когато отразявах първи тур на изборите, сега очакваме втори тур. Върху това акцентирах и аз в новините, че всъщност Франция избира бъдещето на Европа, а не само своето бъдеще. Завършваме с Меридиан Мач. Саботаж с свастика разцепи сектор Б. На едно място Георги Димитров, на друго свастика, а на снимките едни озверели лица, треньори, играчи, фенове, а и дечица има тук от ЦСКА София, ликуват след успеха с 3-0 над Левски. На малката снимка това е свастиката, която разбуни духовете. Тя не се вижда, няма значение. Ето го и кобрата, който триумфира, и Антони, който пък нокаутира Кличко в епичен матч и казват, че по този начин го е пенсионирал. Това е от спорта. А с това завършва и прегледа на печата в сутрешния блок на канал 0. Добро утро, Бургас! Това е Добро утро, Бургас, и вече разговарям с гостите ми в студио тази сутрин. Две симпатични дами. Казвам здравейте и добре дошли на Алберта Алкалай и Елка Василева. А повода е четвъртия национален литературен ученически конкурс Алеф. Първата ми дума беше какво точно означава Алеф. Може би много от зрителите вече знаят, но нека припомним. Алберта, Алеф. Алеф означава буквата А. Това е първата буква от еврейската азбука. Но конкурсът се нарича «Който спаси един човешки живот, спасява цяла вселена». Това е името на конкурса, мотото е взето от свещената мъдра книга на евреите, Талмуд, събрала в себе си хилядолетната мъдрост, а пък Алеф се нарича нашия център за еврейско-българско сътрудничество. И така, дадахме това наименование, за да обозначим началото, което събира надеждата, което събира цялата енергия за нещо позитивно, за нещо градивно. Затова така дадохме име на нашия център. Темата е постоянна, който спаси един човешки живот, спасява цяла вселена, но
Има и всяка година различна така подтема. Точно така. Тази година подтемата е Шимон Перес и неговия принос в измеренията на общочовешкия хуманизъм. Всяка година темите са специално подбирани. Искаме с тези теми да провокираме младите хора да мислят за неща, които са малко по-встрани от техния ежедневен периметър на мисли. Теми, които ще им зададат една първо заявка за една по-висока обща култура. Второ, те трябва да бъдат написани на един много добър литературен език, защото все пак конкурсът е литературен. И трето, това трябва да са хора, млади, които мислят по обществени въпроси, които имат мнение за, и за политика, и за накъде върви света, за национална политика, международна политика. Въобще хора, които ще бъдат бъдещи лидери един ден. Нека само се върнем 4 години назад, защото не са толкова много и да припомним, не знам имаш ли готовност да припомниш темите, които са били. Беше който спаси един човешки живот, спасява цяла Вселена. Така започна конкурса и беше посветена на 70-годишнината спасяването на българските евреи. Да. Нямаше как да не бъде тази тема и да това да не бъде началото. Старта. Да. И тази тема събра около 40 младежи. Те писаха по този въпрос. Имаше много интересни изследвания на деца от цяла България. Деца, имам предвид, млади хора в горния гимназиален курс от 15 до 18-19. Да, тя разкаже вече организационно. Втората тема беше посветена на 100-годишнината от Първата световна война. И темата беше българи евреи, два народа, една родина, една любов. Идеята ни беше да покажем как българските евреи са възприели България като своя родина и са жертвали живота си рамо до рамо до своите български събратия. И в това да видим корените на тази толерантност, това приобщаване на двата етноса, което по-късно, години по-късно, не е позволило в България да се случи Холокоста и българските евреи да заминат към лагерите на смъртта. Имам предвид за тези спасени близо 50 000 български евреи. Третата тема беше посветена на българските евреи творци, които са издигнали българската култура до световните сцени, като Ицко Финци, като Валери Петров, като Лео Комфорти, писатели, художници. Да, художници. Бяхме направили специални филми, посветени за различните артисти, така че хем да има и образователен ефект смисъл на този конкурс, хем децата да видят накуп неща, които е трудно да намерят в нашето ежедневие. За тази цел създаваме специална виртуална библиотека, правим огромен масив от видеа, литература, музикални файлове и клипове. Така че всеки, който желая, не само ученици, всеки един гражданин, който има интерес, може с един клик да навлезе в един нов свят. Той не е нов, той е много общо известен, но просто е събран на едно място. Имаме претенцията да сме най-голямата виртуална библиотека, посветена на еврейска тематика и приноса на българските евреи изобщо в развитието на България и на световната литература. И разбира се, тази година вече обявихме. До Шимон Перес. Да. Нека включим и Елка, да довършим всъщност така посоката за темите. Как всъщност се отрази тази посока на литературна задача на учениците, а именно за Шимон Перес. Той за първи път се включва политика, общество в това предизвикателство. Да, темата не беше избрана случайно. Миналата година си отиде от този свят Шимон Перес и това беше един своеобразен израз на почет към него. Изборът ни на тази тема. Но за да избегнем преразказването на житейския път и делата на Шимон Перес, ние избрахме негови ключови фрази от изказвания, от публикации, които са наистина едни ключови послания към младите хора, които могат да бъдат много добра отпратка за размисъл от тяхна страна. Като, например, може да дадем като, например, един цитат, който той казва за лидерите, че лидерът
не трябва да стои на върха. Тоест, той трябва да се движи напред. Но не трябва да забравя да поглежда назад, откъдето е тръгнал. И наоколо. Истинският свят е този, който ще създадем. Това е друг цитат негов, по който писаха младите хора. Много писаха за мечтата. Той казва, преследвайте мечтите си. Колкото по-големи са тези мечти, толкова повече ще постигнете. И това може би е най-близко до тях, до младите хора. Да, които... те бяха 5 фрагмента от негови изказвания и бяха насочени към отделни сфери. Имаше изказване за свързано с образованието, на какво е нужно да научим децата. Имаше свързани с миналото, т.е. да миналото, да не се вкопаваме в миналото, да не се забиваме в миналото, а да гледаме повече напред. Тук имаше малко разсъждения спорни. Дали миналото може да бъде само урок или да си научим урока и да гледаме напред. Една интересна тема беше свързана с спасяването на българските евреи, защото когато той е бил в България, той е произнесъл едни... Съжалявам, не мога да ги цитирам, не ги знам, не изусна. Не, нужно, буквално, да. Да, но той се възхищава и изказва възхитата си от българския народ. Казва, аз за пръв път виждам такива себеотрицателни, смели хора, герои. Това е такава оценка за нашия народ и за... А нас ни е нужно нещо, точно което да ни повдигне. Точно в този момент ни е много нужно. Да ни повдигне самочувствието, защото като всички, че всички веднага ми се иска да попитам как всъщност си избират те тема, как протича... Ами тези 5 фрагмента, които бяхме избрали, свободно ли си избират? Те можеха да си избират един от тях, да, и да пишат. Имаше ученици, които са писали по всичките. Просто, разсъждавали са по... Не, няколко творби. В една творба са разсъждавали по всички 5 имаше и дете, което беше писал по няколко теми. Да. Няколко имаше, есета. Да. Беше две имаше, които участваха с по 30. Да. А можем ли да кажем, кои са от всичките тези наистина много любопитни крилати мисли на Шимон Перес, кои събраха най-огромен интерес? Предполагам, едното е за мечтата. Да, истинският свят е този, който ще създадем и за мечтата. Човек е голям, колкото човек са голям, колкото големи мечти. Разбираемо е за млади хора. Да. Точно така, които гледат. Но беше много интересно това, че много са писали за образованието и те са правили абсолютна дисекция на българското образование. На базата на това, което казва Шимон Перес. Защо и какво трябва да се учи. Той, например, залага на науката. Той казва, науката е това, което сближава хората, защото там няма нито граници, нито нещо да се дели. Научните достижения са тези, които обединяват хората. И това е една от интересните негови тези, защото не сме ги чували друг от друг. Колко деца се включиха тази година? Всъщност, как, може би пак към Алберта, увеличава ли се? Да, как се разширява конкурса? Ами, границите на конкурса се разширяват и географски, и всякак. Географски мога да кажа, че имаме участници от над 50 населени места, села и градове в България. Най-невероятни селца и населени места, които аз не съм и чувала, има деца, които участват. И за нас това е голяма радост, защото традиционно децата от големите градове, те се включват в големи олимпиади, в множество надпревари, пътуват в чужбина, пък за тези млади хора с от по-малки населени места се предполага, че възможностите им са по-малки и затова нашата цел беше да поканим и най-добрите на посещение в Бургас на участие в тържествената церемония. Което как... само по себе си е преживяване, да, за тях. Да, аз в последствие ще разкажа и за тази церемония, но първо исках да разбера как учениците научават. Използваме вас, журналистите, медиите, използваме нашия сайт, работим в добро сътрудничество с регионалните инспекторати по образование, директно звъним по училища,
и гимназии, активираме директорите, учителите по литература, учителите по история, да ги провокираме тях самите с такъв интерес, който да предадат на своите ученици. И смятам, че бъдещето е това, малко повече работа с преподаватели, които пък да дадат по-широка трибуна на учениците, за да им създадат интерес да пишат на тези теми. Тази година 170 близо млади хора участваха. Сравняваме с първата година, 40. Да. Втората година 90, миналата година 130. Това е показателно. Това е една много добра и приятна за нас прогресия. Това е една оценка за нашата работа, на нас двете съсели и не само всичките ни самишленици, които са в Център Алев. Ще покажем след малко награждаването, а ти ще ни разкажеш и това пък как са поощрени тези надарени млади таланти. Тук искам да се върна към Ели, защото ето Алберто подчерта наистина за по-малките възможности, които имат в малките селца, в малките населени места. Като талант и възможности обаче, те какво показват? Те наистина ли са второ качество? Не, не, аз точно това исках да кажа. Само да допълня Алберта, че тази година имаме и участник от Босилеград град, Сърбия. Тоест вече леко международно стъпва. Да, и то както се пръснати българите по света, защо не да участва, след като вече интернета дава и такива възможности. Е, малко ще е трудно ние да дойде. Нямаме примерно, ограничения географски, откъде сте. Айде от Сърбия може да дойде, защото е по-близко, едва ли някъде от други държави, примерно от Америка, биха дошли да си получат награда. Именно както върви в тази посока конкурса, може и да стане. Ще Но да кажем за тези да деца, така, за тяхната емоция. Да, бях много изненадана от това, че не си личи като четеш есетът, защото като стил, аз като просто грамотност ги прочетох всички. Да. И ги прочетох с огромно удоволствие, защото лично аз научих много неща от тези есета, от начина на разсъждение на децата и някак си се обнадеждих. Така ли? Кажи и на нас да се обнадеждим. Има какво шанс този свят да се промени. Те зареди. Какво ти разсъжденията на тези млади хора, които имат ясна визия за това какво трябва да бъде и какво от днешното не трябва да бъде. Те открито си казват, защо ние нямаме политик от ранга на Шимон Перес. Защо? Те питат, защо няма ли как да се създаде. Даже едно от децата имаше въпрос на самата церемония. Какво би направила тя, ако беше станала министър-председател? Какви са техните виждания за това? Те открояват слабостите на нашето общество много точно. Специално това дете, то даже не беше от град, то беше от едно село, Черноочене. Беше написала невероятно есе. Готова едва ли не програма на един бъдещ премиер. Готов лидер. Да, тук всъщност да уточним, че това е конкурс за лидери, това не е, нали така? Не, има не, нещо. Наградата, която тази година се присъжда на първото място, освен второ и трето място, които получиха парични награди, е едноседмично посещение на семинар международен за млади лидери в Израел, Херцлия, едно младежко селище. Това е връзката с лидерството. И това е връзката с лидерството, да. Тази година. Да, аз само бих искала да вмъкна, че това беше и общото мнение на журито, че има надежда. И бих искала да ги спомена, журито на конкурса. Това са Михайлина Павлова, главен редактор на вестник Еврейски вести, радиоводещ в Националното радио, Румен Леонидов, поет и писател. Не е безизвестен. И Асен Йорданов, журналист от сайта Бивал, директор на сайта. И те също бяха много затруднени в избора си, защото като се оцеят най-добрите 20, оттам нататък започва трудното. И първите три награди. Първите три и не можахме да дадем първите три, дадохме първите 6 награди, защото това казвам, няма разлика между първите 5-6 най-добре представили се и почти символична е разликата между второ и трето място, затова дадохме 2 втори, 3 трети, но разбира се първата награда е неделима. И да. Ще продължим след малко, мисля, че тук е момента да покажем видео от самото награждаване в конкурса.
съмнявах, че ще победя. Обаче това наистина означава много за мен. Не само защото взех тази хартийка и прекрасната книга, но защото имах възможността, както каза момчето на там в третия ред, да науча нещо за Шимон Перес. Защото това не е само есе, което съм написал. Това наистина е един пример, който трябва да разберат не само аз, а и много хора, освен мен. Защото примера на Шимон Перес трябва да бъде пример на абсолютно всеки един политик, който е не само в България, но и във всяка една държава. Защото няма да споменавам повече, защото все едно ще си преразказвам сето. Но в заключение искам да благодаря на абсолютно всички и най-вече на организаторката на конкурса, защото наистина преживявам много с мен и с моето бавно схващане за нещата, как да дойда до тук. И наистина искам да благодаря на абсолютно всички. Това означава много за мен. Една специална училище, която така не запомних. Имаше нещо философско. Европейски език. Да, Свети Константин философ. Сега искам отново да поканя на сцената Алберта Охалай, създателката на конкурса, за да връчи останалите награди. Те са не по-малко, въпреки че се наричат поощрителни, но са не по-малко ценни. Благодаря. Заповядайте на сцената и останете на сцената по реда, по който ви каня. Борислава Бангалова от София. Поощрителна награда. Георги Минчев от София. Габриела Манкова, Кърджали. Мия Стоенчева, Павлиево. Дария Димова, Кърджали. Тетяна Иванова, Бургас. Маринела Кетова, Пловдив. Весела Горастева, Поморие. Гърте Колева, специално поощрение за изследователски принос. Лидия Костова, Немска гимназия Бургас. Мариан Касълов, механо техника. Русица Господинова, Руска гимназия Бургас. Славей Харланкова, също Руска гимназия Бургас. Александра Иванова от Бургас. Заповядайте на сцената, моля и лауреатите първо, второ и трето място също да се качат при нас на сцената. Да видим цялото награждаване, разбира се. Тук на сцената излязоха 20-те отличени от тези всички, над 170, нали така, Алберта каза последно. Деца, които взеха участие в Националния литературен ученически конкурс АЛЕФ, от всички тях трябваше да се определят три големи награди. В крайна сметка се определиха 6 и нека продължим в тази посока. Алберта, изключително атрактивна е тази година наградата. Да кажем нещо повече, как всъщност ще протече това обучение за млади лидери, какво представлява самата награда и сега всичките тези 6 ли ще имат възможност за това, какво ще се случи? Естествено, само носителя на първата награда. Само голямата награда. Да замине, да. На наши разноски, на разноски на организаторите. Тук бих искала да спомена кои са организаторите и кои са спонсорите. Само без фирми, може имена, организации? Да, организации. Добре, започвам с Организация на евреите в България, Шалом. Посолство на държавата Израел също е наш спомоществовател. Център за интеграционно сътрудничество към Министерски съвет. Община Бургас. Фондация Роналд Лаудер, която ни дава възможността този ученик да участва в този семинар. И мисля, че другите са няколко така бургаски фирми, които са с нас от самото начало. На които благодарим, на които благодаря изключително много. Разбира се. Да. Така че този Мануил Касаба вече го наричаме, защото той е ясен, нали, не го наричам просто ученика. Той ще замине през месец август. Видяхме го. Да уточним, че започна всъщност видеото, което видяхме. Момчето точно от Русе. С него. Да, момчето от Русе. Който е само на 17, с този костюм на мен ми изглеждаше доста по-възрастен, да. А той е само на 17 да, ученик. Да, но това също е една заявка с този костюм, като облекло да. За бъдещо поведение. И
Именно, лидерско. Всичко има значение. Да, той беше единственият облечен с костюм измежду всичките младежи. Направи впечатление. Разбира се, наградата не е заради това, заради неговите разсъждения, но както се казва, всичко има значение. Дявол е в детайлите. Така че той ще заминава през месец август за Израел и ще участва в своеобразно училище за млади лидери, в което ще бъдат включени деца от цял свят. Вероятно ще има от Европа, от България са 3 деца, той с още 2 деца от София, от фондация Роналд Лаудер и ще бъдат обучавани по няколко теми. Всяка година темите са различни. Доколкото знам, тази година темата е екология, опазване на околната среда, проблемите на климата, с затоплянето, липсата на водните ресурси, намаляването и темите като комуникация. Знам, че световни медийни специалисти и политици в определени области ще бъдат техни лектори, което за тези младежи ще е нещо изключително. Не като забравим спомен. Да. И освен това, те ще имат възможността да видят най-хубавите места на държавата Израел. В това отношение израелците са ненадминати в това да показват своите красоти и смятам, че той ще бъде удовлетворен. И най-важното е, че той ще трябва да представи държавата България с народна носия, с специална презентация. Това така, е изискване. Това е изискване, да. Той ще говори за България пред всички останали младежи. Че ние имаме и ангажимент и носия да му намерим, да му осигурим. Това няма да е толкова трудно. Предполагам, че той е перфектен английски. Те всъщност вече всички са... Да. Такива, ето говорихме преди малко с Елка за това, че няма разлика дори от по-малките населени места. Елка, да допълниш какви са тези млади хора. Ти се много време прекара с тях, среща се, разговаря, общува в последния ден на награждаването. Да. Ти общуваше много така непринудено с тях. Какви са тези български млади хора? Да. Какво усещане оставят те в теб? Какви са? Това са едни прекрасни лъчезарни деца, които, за съжаление, нямам никаква гаранция, че след като завършат своето образование, ще пожелая да останат тук. Говорихме си за това и с тях вечерта, когато след вечерята. Попита ги ти? Да, просто в хода на разговора, защото... Направи ми впечатление, между другото, да допълна към предишният ти въпрос за малките населени места. Има учители, които... Учителите ми пращаха есетата. Тоест, те сами са създали организацията и един с турско име беше Орхан, не си спомням фамилията, от едно село Чурбаджийско. Те изпратиха няколко. 10 есета имаше от това село. И всички те бяха чудесни. Т.е. учителите имат пръст в тази работа и ние им благодарим за това, защото те са методическите ръководители, те са тези, които ще ги насочат. В каква посока да бъдат техните разсъждения. Да. Тук обаче ти подчерта преди малко, че това пък е наложило така да проведете и нещо като допълнителни интервюта с тези деца, защото все пак винаги се допуска и намеса от учители, от родители, подкрепа така в работата, която е изпратена литературната творба. И сте провели нещо като разговори. По много интересен начин бяха те позиционирани на сцената от Валерия Личов, който ръководи представенето. Нека разкажем повече за това. Как отговориха те на това предизвикателство? Няма как да ги пуснем. Може би ще направим един отрязък от цялата церемония и ще могат да се покажат самите деца, техните отговори. Презентация, отговори. Да. На сайта на Алев. На сайта на Алев ще ги публикуваме. Да. Защото те по този начин наистина показаха, че не са им сложени думите в устата, както се казва, а те са си техни. Да. Те са резултат от техни размисли, от много четене, защото много от децата бяха показали библиография.
Не само Алев, бяха посочили и друго, което са открили сами. Но то само библиография ли е, окати като един човек, който пише, пишеш човек, Алберта също. В крайна сметка четенето е необходимо условие. Разбира за грамотност се. И за това да го припомним на младите хора, които примерно ще искат да участват в такива да. Конкурси, че преди да започнеш да пишеш... Трябва да си чел. Трябва много-много да четеш. Да. А не първо да пишеш. Да. Да. Някои от децата споделяха, че те за пръв път се сблъскват, то не се сблъскват, се срещат с такава личност като Шимон Перес. Да. Защото те четоха за него. И едно от децата даже казва, аз благодаря ти, Шимон Перес, аз искам да приличам на теб. Съвсем по-детски, съвсем да. Откровено да. Си намерил казваха така. Модел на развитие, поле да. За... И те казваха, че и в есетата, и в разговора, че ако в България нещата се променят към добро, съзнавайки, че и от тях зависи, че не можем да чакаме да падне нещо отгоре, като манна небесна, а трябва сами да си го направим, че те тогава биха останали тук. Нали? Това, аз което... се надявам, че някои от тях действително са, даже го казах и по време на самата церемония, че от децата, които са в залата, може би има бъдещи лидери, може би има бъдещи политици. За това го правим. Със сигурност да, има, но всъщност големия въпрос е точно този, дали те ще бъдат тук, дали ще останат в България. Ако им дадем възможност да изява, да променят нещата, доколкото зависи от нас, може би да. Това е големия но въпрос, да имат, който стои пред да нас имат терен по-възрастните. За изявата. Трябва да имат възможности за да предизвикат тази промяна, да участват в нея. А това е именно една такава възможност, такъв шанс им се дава. Даваме възможност да разберем, да си изкажат честно и така искрено своите виждания, своите мисли. А пък ние да си правим изводите от тях, доколко може да ги подпомогнем, доколко може да се опитаме да променим, ако това мислене не е такова, че да помага на България. Не само. Нашата цел не е само да им дадем трибуна да кажат какво мислят, ами... Това е една от целите всъщност. Освен това, ние искаме да ги поощрим, тези, които мислят според нас в правилната посока, да им покажем, че техния глас се чут. Защото гласа на младите никъде не се чува. Те обикновено нямат трибуна, освен в социалните мрежи. И те затова си хващат куфара и си да, заминават. Искаме да покажем, че има хора, които се интересуват от тяхното мнение и това сме ние. Затова нашата цел е този конкурс. Той е насочен точно към младите хора. Те са таргета, те са участниците на нашите събития. В рамките на 4 години ние вече имаме около 400 младежи, които са участвали под една или друга форма в наши събития. Нашите алевчета, така наречени. Да. Така че това е една малка армия от младежи, които споделят нашите ценности, които са участвали в нашите инициативи. И ние им даваме така един хоризонт, че има хора, които се интересуват от тяхното мислене и биват поощрявани по един или друг начин. Било с парични награди, било с участие в церемонията. На следващия ден ги водихме в да, за една туристическа забележителна да, замъка край Равадиново. И те както са зрели в разсъжденията си и много добре знаят какъв да бъде бъдещия лидер на България, така са едни деца, които търсят съкровището на замъка и беше толкова симпатична тая смесица. Да. Уж са големи, пък в същото време са малки деца в едни такива още недооформени тела на възрастни хора. И беше много, много мило, много симпатично и за тях беше чудесно преживяване. Прекрасно е наистина. Тези деца да. Заслужават наистина по-добра съдба тук, в да. Родната си страна, а не да се превръщат в скитници по света. Но това е наистина голяма тема, която зависи от нас. Останалите награди, предполагам, също са много атрактивни, като поощрение, като... Всички получиха книги. Една много интересна книга, Еврей, Бог, история. На Мат Даймонд.
получиха грамоти, самото преживяване в Бургас, посещението в замъка на следващия ден, участието на тази сцена, на тази тържествена церемония, участието в този своеобразен открит урок. Имаше и много приятна музикално-артистична програма, пак младежи, или да ги кажем, кои бяха. От групата на вокалната група на Светла Стоева, една от момичетата Мария Бакарджиева, тя изпълни много популярна песен еврейска, Евкалиптова гора. Квартет от Фортисимо на Милена Добрева. Достатъчно популярни вече. Да, се включиха в програмата. Беше наистина празник. Да, вълнуващо преживяване. Да го кажа, да. Да. Всъщност да завършим с това, че не просто отзвука, наистина избрано от всичко, което се случи, вече могат да потърсят хората на вашия сайт на Алеф. Там ще бъдат качени най-интересните изказвания, най-добрите творби, наградите и видео. Да, и всъщност към всички, които са заинтригувани, най-накрая пак може да кажем към какъв таргет е насочен конкурса, кой може да участва, да речем, не само в него, въобще в другите ви инициативи, които провеждате. Основно те са насочени към ученици горния курс. Да. Специално този конкурс, той вече има регламент, който ние няма да променим, защото виждаме, че това че работи. Работи, да, и то много добре. Всеки ученик в гимназиалния курс, значи от 15 до 18-19 години, всеки, който има желание да хване перото в ръката и темата му харесва, е добре дошъл да участва в конкурса. Въпреки че имаше и по-малки, имаше седмокласници. Традиционно имаме и по-малки, искате, и по-големи. Да, просто е така, изкушават се желание, да участват. Писаха ние... От Айтос имаме традиционни. Традиционни, дори по-малки. Имаше един младеж, който току-що вече беше завършил. Просто да. Месеци. И казвам, мога ли да участвам? Ами пиши, разбира се, някакво поощрение ти би могъл да направиш, но все пак имаме някакъв предполагам, регламент. Предполагам, че ще има натиск върху натиск, вас. Да. Така наистина да разширявате и възрастово, и териториално мащабите на конкурса. И аз мисля, че това е прекрасно. Той самия конкурс ще ви покаже на къде да вървите. Нещо, което предстои за Алеф, въобще за вашата работа. Ние още отдъхваме от събитието от онази вечер. В началото на учебната година ще обявим следващия конкурс, така че има време. А пък всички нови инициативи ние традиционно ги качваме на сайта. На вашия сайт. И така. Благодаря ви, да че бяхте тук с този зареждащ разказ. Наистина, талантливите, способните хора на България, ни само те ни зареждат с тази надежда и с този оптимизъм за нашата страна, а ние другите, на нас не ни остава нищо друго, освен да се опитваме да ги подкрепим и да им дадем посока в това бъдеще шанс, възможност. Алберта Алкалай и Елка Василев бяха тук именно с тази идея. Приключи Националния литературен ученически конкурс Алеф, четвърти поред. Пожелавам му дълголетие. Благодаря ви за участие. Благодаря за покана. Това е Добро утро, Бургас, с утрешния блок на канал 0 във вторник. Това е първият работен ден след почивните дни, посветени на 1 май. Не след дълго предстоят още поредица почивни дни, този път посветени на Гергьов ден. Така че това ви го казвам, за да ви зареда с усмивка и добро настроение, ще ги издържим някакси тези делнични дни. Завършвам и с информация за това, че днес е последния ден, в който физическите лица могат да ползват 5% отстъпка за данъка върху годишния си доход. Срока за подаване на данъчна декларация и плащане на налога изтича на 2 май. Всеки, който подаде декларацията си онлайн до днес обаче, ще може да намали данъка си с 5%, като отстъпката не може да надвишава 1000 лева. Допълнително условие физическите лица да нямат подлежащи на принудително изпълнение публично
лични задължения. Днес изтича и срока за подаване на годишна декларация за облагане с корпоративен данък. Такива декларации са длъжни да подават и фирмите, които не са осъществявали дейност през изминалата година. Глобите там са доста големи. За неподаване на корпоративна декларация започват от 500 лева за юридическо лице и 200 лева за управителя на фирмата. И в тези крайни срокове за данъците, изобщо данъчно време, плъзна и вирус от Агенция по приходите предупреждават да не отваряте писмо, което е подадено уж от НАП с предупреждения за огромни глоби и санкции. Много внимателно проверявайте за какво става дума преди да отворите подобен имейл или линк, който са ви изпратили, тъй като вирус може да бъде вкаран в компютъра ви. Екипа на Сдружение Усмивка пък организира за трета поредна година акция под наслов Подари усмивка на абитуриент. Припомняме, акцията набира официални туалети, аксесуари, парфюми, обувки, дрехи за момичета и момчета в помощ на социално слаби младежи и девойки или такива от защитените жилища в Бургас. Дарения ще се събират всеки ден от понеделник до петък от 8 до 17 часа на улица Янко Комитов, 4 в Бургас, до 20 май включително. Освен дрехи ще са необходими официални мъжки и дамски обувки и дамски бижута, парфюми и чанти. Всичко събрано ще бъде дарено на зрелостниците на официална церемония преди старта на абитуриентските балове. Останете с програмата на канал 0 от нас. Довиждане до утре в 8.